Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Течбок и днес ще играем GTA. В предния клип снимах за CS и в края ми падна батерията на лаптопа и не можах да снимам повече и не можах да довърша самия клип. Така, сега казах, ще играем GTA San Andreas и да започваме. iLoad Game. Така. Така. И сега. Аз имам къща на плажа. Пиша код да не ме гони полицията. Ще режеме дърва. Така. Мисля да покарам малко кола. Аз тук в гаража съм си прибрал две. Коя да вземем таз? Или таз? Ай таз, ще по-макефи. Яка количка. Ох, как я фраснахме. Абе, май са, бе. Те много пречат. Само ми трушат бронята. И иначе. Абе, беги, бе. Хора, колата май ще гръмне така както гледам, щом за черен пушък. Още малко и трябва. Тъй като мене вече почна манери, аз ще взрива вече. И момента на взрива. Ай, трябва да запалим обаче. Ето, вече гори. И бегим. Тъй като не наголим полицията. Съм си написал един код за яки оръжия. Ето. Пушка, помпа. Яко, Така. Трябва ни превозно средство. Ето една хубава кола. Така. Благодаря за колата. Тъй. Няма да даваш обяснение на никой. Така. Газ до тук. Сега, виждате ли какви форсови правят? Аз е много хубава за дрифтене. Гледайте. Много яко. Гледай сега. И кацапечката им номанират. С чингенци я се махаш. О, чакайте само да направя едни настройки. Така. Вижте сега тук казва. И нека разбием оградата. По човек.
И браво сега. Ела ми, сега ще унищожа. Тъй, този вече мрие. Тъй, написахме един код. Виж, колата ми е възстановена. Като нова е. Но разбира се, сега ще я потрошим. Хич не се и съмнявах. Леко ми стана скучно. Гледай сега. 3, 2, 1. При третия удар винаги гърмят. О, я вижте, моят приятел, грънато мечо. Яко, my best friend гранатомета. Леле, каква джипка? О, взимам я. Така джипка по принцип не виждам. О, отивам да я сейвна в къщата да ми. Мале, това е супер яка. И да, и веднага ще ми щупи бронята. И колко и е издържала на това? Бронята още е здрава. Всъщност ще я потруша. Много не ма кефи. И газ. Ей, не мога да се изключи, смятате колко е бавна. И отидох, не знам къде отидох. И скок. Като всеки нормален човек правим скокове. Сега газ. Офицерче, че нещо да хашнем сега. И казва газ. Газ до дупка. Палиш гумите веднага. Така. Аз ще да я прибера у нас. Назадна. Атака човек. Атака е човек. Имам се вече и джип. И Акат Калашников 47, разбира се. Ще да покажа сега много яко нещо. Значи, аз много обичам да взривявам коли по един определен начин. Взимаш колата. Качваш се и тука. Трябва да мръдне. Качваш се тука. Майко, какъв пожар има долу. Качваш се от тука. Гледай сега какво се прави. Тъй много обичам да ги правя колите. Това е брутално яко. И после гърмет. И след това повтаряме действието. Не бе, разкарай се, човек. Айде бе, такси. Атай. И... топ. Това е брутално яко. Не знам вас, мене много ма кефи. Сега ще я взривя.
Искате да ви покажа нещо за тия коли? Така. Сега вземам една кола, насляпо я ударих. Вземам една кола и тръгвам. Сега ще ви покажа как да взривявате колите по най-лесния начин. Така. Айде, ще го направим и тук. Сега... Виждате ли това тук и тая точка, тук където е принципно? Е тая точка, виждате ли? Е тази. Тук където е, средата. Това тук е резервуара. Като отидеш там, цялата кола гърми. Сега ще ви покажа. Видяхте ли? Чай спра. Ето видяхте ли, отидих в резервуара. Ето го резервуара. Чакайте. Ето го резервуара. Ето вижте. И да, и всички останали гърмят. Ето му лъното с резервуара. Ето, видяхте ли? Като целиш резервуара и гърмят. Обаче на някой са от другата страна. И така, тази ще я взривим. О, полицейска. Давай газ. Чакайте малко. Тук има по-бързо. Тя се е по-бърза. Тази кола много ма кефи, защото много по-бавно се турши от другите. Искам да кажа, тя пак се турши, ама по-бавно. Вижте толкова е бърза, че крачката даже не може да зареди. Дзоинг, полицейската. Дзоинг, пикапа. Дзоинг. Ох, това бали. Това много боли. Тъй, тази кола вече пушна манери, ще я потрошим. Искам да я босна челна и да гръмне. Yo, come on. Oh, come on. Така има ли коля? Има. И бягай, защото ще гръмне.